Пореден цикъл. Моля? Почваме пореден цикъл. Сега Пореден цикъл? Какъв цикъл? Окей, добре. Добре, квалификационен цикъл. Почваме директно и сме първи в групата на първия цикъл. играта си най-после. Може да питате италианците също. Все пак. Те са 60 милиона държава, ние сме 7. Да. Основната промяна в отбора, която видяхте днес. Основната промяна. Коментира победата над португалците. Този отбор е млад, има много млади играчи, дебютанти, млад треньор, така че ще дойде доброто време. Като президент аз отговарям за съвсем други неща. Нали? Много пъти съм ви казал. За условията на отбора и пак казвам, този отбор има най-добрите условия, каквито има примерно немския национален отбор.